Здравейте хора, това е първи епизод на Roblox, тук сме сам и това ще е хипер кратко видео, където ще ви покажа нещо яко. Колко ми го каза, колко кажи здрасти. Добре, сега ще ви го покажа. Ядем, ядем бурито. И емо, разбира се, е тук. И гледайте сега. Ей, да ми пратиш клипа. Окей. И трябва винаги да се седнете, за да го махнете. Но мене много ме кеф. Мен главно ме кеф, не знам за вас, но първия път направо щях да падна. А пак Коко, леле. Коко, какво стана с тебе, като го видях? Аз не бих се стеснал, мен ме изкефи. Ей, ти си трезна първоначално. Да, защото е така ми изкочи в чете. Ох, добре, хора, ще го направя за последен път и спирам и продължаваме с видеото. Ако някой... Уало! Добре, сега ще си оправя пак играта, че това беше за последен път, пак извинете. Но беше смешно според мен. Да си поставим още една страничка нагоре. Дам да дама! На кой ще му... Ти ушага... Добре. Много ме кефи този звук. Мен ме кефят звуците, ама съм ги намалил заради MLG-то ми. Копирайт. Няма да получи копирайт от теб си. Трябва да получи копирайт. Аз се взимах по кой стрим. Аз станах някой супер голям. Не се знае дали ще качвам това видео. Нямам пари обаче. Трябва да изчакам малко да се съберат. Опа, извинете без да искам, но мислех, че ми е базуката. Аз не... Базуката е много готина, защото може да стрелите. Хора, ще спира за малко клипа, че без да исках левна. И това ще е края на клипа, довиждане.